се осветява. Но това е идеята, да се наслаждаваме на всеки един звук. Много също се надявам, че няма да имам шумни съседи, които да възпрепятстват днешната работа. И точно когато го споменах, някой реши да шумолеви им. Шумулка, както една колежка казва.
какво се случва всъщност. Добре. Всъщност имаме две такива зелени. Хайде, това ще бъде. Какъв цвят не сме използвали? Лилаво. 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 Thank you.
някакъв начин. Не в фломастрите, естествено, да е. Все пак. Така, това човече. Тук ще го направим оранжево. Цялостно, а не всеки един елемент.